Клара Мендес, всеотдаен учител в началното училище, винаги вярваше, че образованието може да обърне живота. Един ден, осъзнавайки, че един от неговите ученици никога не е доставял домашното си, той реши да го изобличи и поиска среща със своите настойници. На следващия ден обаче се появи само лелята на момчето, твърдейки, че е болен. Заинтригувана и усещайки, че нещо не е наред, Клара реши да направи изненадващо посещение на семейството. Това, което тя откри, беше много по-въздействащо, отколкото можеше да си представи. От първия ден като учител по история в ново училище, Клара почувства смесица от вълнение и нервност. Страстна за преподаването, тя искаше да вдъхнови своите студенти и да покаже значението на историята в строителството на обществото. Първата й класа беше за древните цивилизации и тя беше подготвила изображения, видеоклипове и дори някои обекти, за да илюстрира съдържанието. Целта му беше да плени учениците и да събуди в тях същата страст, която изпитваше. Когато сигналът докосна, учениците влязоха в стаята и развълнуваха. Клара ги наблюдаваше с любов и ги чакаше да се установят преди да се представят. Тя се усмихна топло и започна обяснението си, като спечели мнозинството. Спокойствието на класа обаче рязко беше прекъснато, когато вратата се отвори с катастрофа. Момче влезе в главата си надолу, без да гледа никого. Дрехите му бяха мръсни и на лицето му имаше дълбоки тъмни кръгове, сякаш нощта беше прекарала ясно. Клара, изненадан, го помоли да се представи. «Казвам се Габриел», промърмори той с почти неразбираем глас. Учителят се опита да бъде мил, но даде да се разбере, че точността и отговорността са от съществено значение. Когато поиска да види домашното си, той разбра, че тетрадката е напълно празна. Без бележка, няма отговор, нищо. Той запали предупреждение в Клара, която реши да поиска среща с пазителите си на следващия ден. Но на следващия ден Габриел не се появи. Клара прекара неспокойния ден, чудейки се дали е било твърде трудно. В края на работата, когато той си тръгваше, се приближи уморена дама и уморено изражение. «Казвам се Далва, аз съм леля на Габриел. Той не дойде, защото е болен», каза той с колеблив тон на гласа. Учителят, притеснен, попита за ситуацията на момчето и спомена, че не е доставил домашна работа от началото на тримесечието. Далва въздъхна и спусна очи. Истината е, че майка му е била много болна от години. Габриел трябва да се грижи за братята и къщата. Той се опитва да учи, но не получава време, призна той, гласовият му емпегус. Клара почувства стягане в сърцето си. Сега всичко има смисъл. Тя погледна в очите на дамата и увери, че иска да помогне. На следващия ден, преместена от загриженост, Клара реши да посети къщата на момчето. След пристигането си, той намери сценарий на изключителна несигурност. Малката барака едва се поддържаше и в двора на мръсотия имаше дрехи. Когато почука на вратата, никой не отговори. Колебана, тя завъртя вратата и разбра, че вратата е отключена. Той влезе и беше шокиран. Мястото беше почти извън мебелите, подът беше мръсен, а силната миризма на мухъл взе атмосферата. На масата имаше малко храни. Тогава се появи Далва. Клара осъзна, че жената е изненадана и подозрителна. Преди да успея да кажа нещо, две малки деца напуснаха една от стаите, криейки се зад леля си. Клара, гласът и мек, попита дали са и нейните племенници, към които Далва кимна с тъжен поглед. Малко след това влезе Габриел. Дрехите му бяха покрити с прах, ръцете му имаха мазоли, а очите му проявиха изключителна умора. Виждайки Клара, той свали главата си, опитвайки се да избегне някакъв разговор. Но учителят с търпение попита къде е бил. Неохотно момчето разкри, че работи, когато можеше, за да получи пари и да помогне на семейството си. Измиваше автомобили, носеше торби на пазара и правеше малки строителни услуги. «Ако не го направя, няма да имаме какво да ядем»,
каза той с оставка. Клара беше безмълвна. Сърцето й се стисна, когато видя 12-годишно момче, носещо тежестта на възрастен. Тя увери Габриел, че той не е сам и обеща да му помогне. Като решение той предложи да донася семейни ястия няколко пъти седмично, стига Габриел да се върне в училище и да се посвети на обучението. След известно колебание той прие. През седмиците Габриел започна да се подобрява. Оценките му се увеличиха и той започна да се интересува от класове. Но когато съветът осъзна напредъка си, директорът на училището Г. Роберто демонстрира недоволство. Той вече беше решил да изгони Габриел поради историята си на грешки и ниски бележки. Клара, възмутена, се бори срещу това решение, като твърди, че момчето се стреми. Но най-лошото тепърва предстои. Един ден социалните агенти пристигнаха в къщата на Габриел. След кратка проверка те заключиха, че семейството не е в състояние да задържи децата. След няколко минути Габриел и братята му бяха отведени в приют. Момчето се опита да устои, извика, молеше да остане, но беше напразно. Преди да бъде отведена майка му, в момент на луцидност, разкри истината на Клара. Габриел беше син на директора на училището Г. Роберто. Откровението падна като бомба. Отблъскването и студеността на човека не бяха просто пренебрегване, но и от страха да бъде открит тайната му. Минаха 15 години и Габриел, сега мъж, се върна в училището, където учи. Той мина през носталгичните коридори, когато чу името си на оратора. След като стигна до борда, той намери Клара. «Габриел? Боже мой, погледните!» Младият мъж се усмихна. «Дойдох да кандидатствам за мястото на учителя по история», каза той. Клара, изненадана, взе документите и видя името й във формата. Без колебание той подписа наемането си точно там. «Сега отново ще бъдем заедно», каза тя с сълзи в очите. Докато вървеше по коридорите, Габриел спря пред старата стая на режисьора Роберто. Той пусна дълбоко дъх и погледна Клара. «Вече нямам нужда от отговори. Знам точно кой съм», каза той. «Ако сте били преместени от тази история, оставете харесване и разгледайте следващия, който се появява на екрана, до следващото видео.